На 24 юли ютубърът DogPack качва първото му видео "Работих за MrBeast, той е измамник". Видеото събира над 10 милиона гледания за няколко дни и MrBeast бил обвинен в правене на нагласени видеа, нелегални лотарии и създаване на казино за деца чрез неговите шоколади Feastables. Няколко дни по-късно се пуска и второ видео "Работих за MrBeast, той е социопат", като това видео взривява интернет. Освен това, буквално дни преди видеото, неговият най-добър приятел от над 15 години, Ева Крис Тайсън, бива разкрит, че е пи***ил. Днес ще ви разкажа всички улики, които предоставя неговият бивш работник по случая и ще разберем веднъж за винаги измамник ли е MrBeast. Част 1. Нагласени видеа. За който не знае, MrBeast е най-големият ютубър с над 300 милиона абоната. И е доста известен с това, че прави най-нереалните видеа и винаги твърди, че неговите видеа са на 100% реални. И никога не би нагласил някой негов видеоклип. Have you ever faked a video? Но това не е точно така. Като сега ще ви покажа доста примери на фалшиви неща в неговите видеа, които показва и неговият бивш работник. Този влак е фалшив, цялата тази сцена е фалшива, тази експлозия е фалшива, тази машина е фалшива, отново цялата тази Squid Game сцена е фалшива, този град не е изоставен и тези сгради също са фалшиви. Тези неща не са кой знае какво, понеже ако го интересува дали MrBeast използва фалшиви неща в неговите видеа или използва така нареченият CGI. Важното е видеята му да са най-добрите в YouTube и да получава максимални гледания. Нали така? Да, и аз бях на това мнение. Докато не разбрах, че повечето участници в видеята на MrBeast, който се ги нарича произволни абонати, всъщност доста често не са произволни абонати, а са професионални актьори, каскадьори или известни личности. И като цяло всичко друго, но не и произволни хора. Освен ако не става въпрос за някой клип, където участват много хора, там няма как да няма произволни участници. Но най-интересното е, че този печага Мак, който ако сте гледали видеята на MrBeast преди, трябва да сте го виждали, участваше в 3 негови видеа и спечели 800 хиляди долара. Та оказа се, че Мак всъщност не е изобщо произволен абонат, а е всъщност таен работник в екипът на MrBeast. Освен това, Мак има доста лошо минало, защото преди да работи за MrBeast беше участник в канала NerdRag, който също беше разкрит, че прави фалшиви видеа, фалшиви дарения и още много. Така че няма да се очудя, ако сега Мак пак прави мизерии. И според DogPack през 2023 Мак се е преместил в градът на MrBeast, Норт Каролайна. Точно 2 месеца преди да се появи в първото му видео, което е преостатъчна информация, че той не е произволен играч. И също тези 800 хиляди долара надали ще променят живота му толкова много. Защото отново според DogPack той се е живял в имение за 1 милион долара и си е карал Тесла за още 100 хиляди долара. Но все пак да кажем, че за сега ситуацията на MrBeast не е толкова зле. Но успях да намеря още части от видеа, които са напълно фалшиви. Като например ето тази част от видеото му "7 дни изгубен в океана", в която ясно може да видим, че няма никой в подслона и е буквално празно. Но след един кът магически се появява MrBeast с неговите приятели и дъждобрани, които нямаха миналите дни. Но това дори не е всичко. В видеото му Ages 1 to 100 decide who wins $250,000 има доста добавени ефекти, които реално не са се случили. Като това намигване, много от таймерите също са били обработени и също някои от нещата, които са казали участниците, всъщност изобщо не са ги казали, а са били добавени по-късно, за да направят клипът по-напрягащ. Последното видео, което според DogPack е фалшиво, е видеото "100 момичета срещу 100 момичета се бият за 500 хиляди долара". В това видео победителите на предизвикателството са били, меко казано, нагласени, което може да ви се струва, че няма как да е истина. Но според този скриншот, който е на вътрешен човек при MrBeast, е щяло да бъде пиар проблем. Ако момчета са се справили по-добре от момичета. И поради тази причина MrBeast е трябвало да нагласи момичета да спечелят. Което ако си канал като MrBeast, е нормално да случват такива неща. Понеже каквото и да направиш, все ще има хора, които да те хейтят. Затова това може да кажем, че ще го оправдае за този клип. Иначе буквално може да се види даже в самият клип колко е нечестно спрямо момчетата и колко много MrBeast се пробва да помогне на момичетата. Като например в предизвикателството, в което те трябва да наредят Руби купче, MrBeast
предлага 10 000 долара на човекът, който знае как да нареди в момчешкият отбор, за да се тръгне. Което между другото е 2 пъти повече пари, отколко ще да спечели, ако момчета бяха спечели цялото предизвикателство. Така че естествено пича прие парите и се тръгна. По-късно момичета също им дава и дрон, за да гледат какво правят момчетата от другата страна. И като цяло е доста ясно, че Мистер Бист прави всичко по силите си да помага на момичетата колкото може. И спойлер алерт, момичета естествено печелят. Но не само че клипът е нагласен, ами много участници са били приятели или работници на Мистер Бист. Като например тук може да видим приятелката му, тези две момичета са работнички за Мистер Бист. И сигурно ще има още хора, които са приятели на Мистер Бист във видеото, а не просто произволни абонати, което губи целият смисъл на клипът на Мистер Бист. Понеже както знаем, той винаги казва: абонирайте за канала, ако сте участвали в следващото видео. Също друго нещо, което намерих относно видеята на Мистер Бист, е постът на една от участничките във видеото, което е участвала на Мистер Бист, а именно Minecrafters талант. В този пост тя обяснява, че Мистер Бист не е платил 2000 долара, които тя си е спечелила от участието й. И че вече са минали 4 години от тогава и тя все още не си е взела парите. Това наистина е ужасна ситуация, понеже как може да обещаеш пари на произволен човек в твоето видео и да не му ги платиш цели 4 години. Видеото ми в момента има над 16 милиона гледания, като все пак един от главните работници на Мистер Бист се е свързал с момичето, за да оправят нещата. Но естествено са го направили по време на голямата драма, която се случва в момента, и ако Мистер Бист не беше уведен в тези неща, тя най-вероятно скоро нямаше да се получи парите. Преди обаче да преминем към заключението на нагласените видеа, искам да поговорим за второто видео на Dogpack. Като искам да ви напомня да се абонирате за канала, защото гоним 50 000 абоната до края на годината. И да оставите по един лайк, ако ви харесват тези видеа, защото влагаме наистина много време в тях. Също долу в описанието съм оставил линк за каналът на Dogpack, който много допринесе за този клип. Като във второто видео на Dogpack той обвинява Мистер Бист, че е социопат и има много тревожни новини. Като в клипа се говори най-вече за историята на Джейк, който е стар сценарист от фирмата на Мистер Бист и разкрива, че от доста време се фалшифицира видеята. Като например в това видео разрушавам колата на приятеля ми и го изнадвам с нова, което на пръв поглед изглежда като доста интересно видео. И като цяло изглежда, че няма какво толкова се фалшифицира вътре. Но Джейк обяснява как всички са знаели, че ще им трошат колите, включително и майка му, и е трябвало да се прави, че не знае изобщо какво се случва. Mom, my car has been destroyed. Wait, what? A meteor hit it. I'm on vacation. Do you understand that? You're showing me a picture of a car with a rock on it. Not just any car, my car. I'm getting a new car via Mr. Beast. What? Но това е доста тъпчко, но най-лошото, което е направил Мистер Бист според мен е, че накарал Джейк да си купи някаква супер скъпа кола, но изобщо не е предвидил, че после Джейк ще има да плаща доста големи данъци за тази кола и като цяло не може да се я позволи. Което отново показва, че Мистер Бист го интересува единствено видеото да стане възможно най-интересно. Дори и това да коства да прецака неговите приятели. Та все пак минава някакво време, като Джейк е вършил доста усилена работа за Мистер Бист и това му е правило на Мистер Бист буквално милиони. А Джейк е взимал доста малко пари за работата, която е вършил. Като е забелязал, че неговият колега, който е доста по-възрастен от него и има дете, е взимал даже по-малка заплата от Джейк. В този момент на Джейк му е писнало и е казал, че не е окей и искал да напусне фирмата. Като тогава Мистер Бист е изгонил и двамата и им е дал един последен чек. Докато казва това, Джейк обаче доста се разстройва, понеже заради него се е изгонили още един невинен човек от фирмата. If I knew he was gonna lose his job too, I wouldn't have done it. Доста кофти е станало за Джейк, но не се притесняват за колегата му, защото сега се е справил супер и най-вероятно сега има по-хубава работа. Последното нещо, което Джейк коментира, е последното му участие в Мистер Бист видео. А именно спечели 10 000 долара всеки ден, който преживееш в затвора. Честно казвам, само като прочетем заглавието, може да сетим какъв ужас ще бъде това видео. Джейк обяснява, че видеото, което е качено в момента, е с друг участник. Но в оригиналното видео участникът е бил Джейк. Като толкова много ужасяващо е било неговото участие, че е трябвало да го направят с чисто нов участник. Джейк казва, че те са му обяснили предизвикателството като супер забавно и че щяло да бъде трудно само последните дни. Но предизвикателството изобщо не протича така. Като Джейк обяснява, че в банята е имало само студена вода и е имало светлини 24/7, дори когато е трябвало да спи. Което го е докарало до липса на сън и даже е започнал да полудява. Накрая той напуска предизвикателството, след като Мистер Бист го е накарал да направи цял маратон без да спира на кардиомашина. И то въпреки, че не е спал цял
цял ден. С напускането му той все пак получава $100 000, които си ги е заслужил. Но пак обяснява, че мога да плаща доста данъци по тях и не са му останали кой знае колко пари. И като цяло за заключение по тези неща, които се случвали в видеята, искам да кажа, че нагласяването на подобни шоута по принцип е незаконно, но предполагам, че преди това MrBeast им е дал някакви договори, в които съгласяват, че може да има нагласени неща, а и този закон най-вероятно ни вържи след видеа. Така че MrBeast в момента не е нарушил никакви закони, но не за дълго. Част 2. Нелегални лотарии. Предполагам, че никой от вас не се е представил, че най-големият стубър в светът може да прави нелегални лотарии и да мами зрителите си. Нали така? Еми аз мислех така, докато Док пак не показва доказателства, че MrBeast е измамник. Всичко започва през 2 август 2020, когато MrBeast стримва как подписва лимитирани тениски в неговия стрим за 40 милиона абоната, което на пръв поглед изглежда като готин стрим. Пича раздава автографии на фенове, които си купят с мърча му. Окей. Еми ако беше само това, ще е жалке, да. Но по време на неговият стрим той раздаваше и постоянни награди на стойност стотици $. На някои от хората, които си купят мърча в момента. И това, както може да се разсетим, е буквално нелегална лотария. Защото за да можеш да участваш в това раздаване, ти задължително трябва да си купиш негов продукт. Или в случая тениска, което изобщо не може да се прави. В закона, за да правиш подобно раздаване, трябва да има и безплатна опция, чрез която хората да могат да запишат и безплатно ако искат. Защото иначе буквално все едно взимаш билече от лотарията и се надяваш да спечелиш голям джакпот. И както можеш да усетим, това нещо е нелегално и се подразбира защо всички негови стримове са изтрити. Но все пак Док пак е успял да намери някакви кадри от неговите стримове и сега ще ви покажа за какво става въпрос. In 5 minutes we're gonna do the same thing again. We're gonna put $1,000 in a random order. Hey Daryl, don't we owe someone $1,000? We do. Yeah. All right. So the newest order in 30 seconds, we are going to put $1,000 in your package. Това е било 6 часов стрим. Като Док пак е успял да сметне почти всички статистики по време на стрима и може да забележим как е направил поне профит от $1,6 милиона и е продал над 60 000 тениски. Като най-странното е, че през цялото време на стрима той говореше как губят пари и че трябва да спрат. A guy over there doing the numbers is like, stop, please. Like, you do realize every time you give away an Xbox than $1,000, you don't make money. I'm like, oh. А в същото време буквално може да видим, че е инвестирал само около $62 000, които както разбрахме си ги избил доста. И освен това шанс някой човек да спечели някаква награда на неговият стрим е 1 на 1600 човека. Така че наистина не се доверяйте на подобни неща от инфлуенсъри. Знаете, че няма безплатен обяд и всичко е направено с цел инфлуенсъра да направи печалба. Иначе защо ще да го прави все пак? И също най-вероятно имал статистика на компютъра си, докато е говорил как харчи прекалено много пари. Но най-ужасно нещо от тази ситуация е, че буквално цялата ситуация е като хазарт. За което по принцип нямам проблем някой да рекламира нормален хазарт, за който трябва да са на 18 години. Като цяло е все тая. Но тук MrBeast се прави негова собствена хазартна система и всички негови гледащи деца, без значение колко години са, могат просто да купят една тениска и да участват. Което е едно от началните стъпки от ранна детска възраст да се пристрастиш към хазарт. Така че мисля, че разбирате защо това е супер нередно. Та минава все пак някакво време от тогава и той решава да пусне още един такъв стрим. Но този път с много повече награди и този път всъщност раздава безплатни неща на чата. Тоест не е задължено да си купиш тениска да спечелиш, но естествено най-хубавите награди ги дават на хората, които си купят от мърча му. Така че ситуацията пак не е много цветна. We are giving away my car to someone that buys merch. По-късно в стрима говори също как ще избере 24 човека, които са скупили нещо да участват в негов бъдещ клип, в който той ще ги сложи в 24 различни кръга и ще играят за $1 милион. Но най-интересното е, че този клип даже не се случва. Буквално няма такъв клип в канала му. Освен ако не е това, в което участват 100 човека, но в него са в един кръг и също наградата е $500 000, а не $1 милион, което е много по-зле като шансове да спечелиш. Плюс ще участват много повече хора, така че спокойно може да кажем, че не е измамил за този клип. Друго нещо, което случайно намерих в видеото му 100 човека в един кръг, е, че първият човек, който е излязал е Мак, за който ви говорих по-рано. И MrBeast точно на него даде безплатна кола. Even though you got out first, I still have a prize for you. Congratulations! Да, това със сигурност е случайност. Но нека да се върнем на стримовете за тениските. Понеже Док пак намери още едно ужасно нещо, което се е случвало по време на стрима. И с това MrBeast вече наистина почна да ми губи респекта. Ако спомняте по-рано ви бях казал, че по време на поред стрим MrBeast е подписал тениските с автограф. Еми да, но тук може да забележим как неговият приятел буквално използва подписът на MrBeast, което е отново незаконно. Как ще кажеш на твоите последователи, че те получат нещо подписано от теб, следователно те ще си купят продукта, който трябва и накрая
всъщност ще получат продукт, който даже не си го подписал ти. Това убива цялата стойност на тениските, които един ден даже можеха да струват много пари. И последното нещо, което искам да разкажа в тази част, преди да преминем към третата част, където ще разкажа как MrBeast е създал казино за деца, искам да поговорим за този негов стрим, където MrBeast казва, че ще сложи снимка на каквото искаш на луната само за $10. Ако се чуете как изобщо се случило това, като цяло MrBeast се беше партнирал с една компания, която пускаха ракети в космоса и е можело да сложи там каквото си иска. Аз даже си имам приятели, които се бяха платили за това, но проблемът е, че когато ракетата е излетала с всички снимки, тя се е взривила още при излитането. И на никой снимката не отиде на луната и съответно MrBeast не върна парите на никой. Но той все пак не е можел да гарантира какво ще стане. Но обаче пак се една тъпа ситуация за репутацията на MrBeast. Част 3. Казино за деца. Първо искам да започнем с един отказ, където е участвал менеджерът на MrBeast, защото в него той говори за измамен сайт, който искал да работи с MrBeast. Сайтът е подобен на онези CSGO сайтове, в които се лагаха скинове на времето, само че в този печелиш реални неща, а не скинове. Is there anything you've had to say no to? Yeah, a ton. So a good example, what was becoming really popular were these like mystery loot crate like internet sites where it's basically like CSGO skins, but you'd go on and be like, here's the Supreme box, and you'd pay $50 for it. And remember, it was like, Jimmy was he wanted to work with that company when he heard about it because it was a lot of money, and we wanted to give that money away in a video, and I had to talk him back on it. I was like, listen, we're not promoting gambling. I think people are going to see this negatively. Това наистина е голям проблем, понеже в днешно време много креатори биха рекламирали сайтове дори да са измамни. И това според мен изобщо не е окей. Като цяло всеки може да рекламира каквото си иска, но поне сайта да не е измама. Следващото нещо, което обаче засегнем, ще е сигурно най-голямото обвинение, което получи MrBeast. И то именно ще бъде свързано с неговите шоколади Feastables. И как този шоколад буквално промива мозъците на неговите зрители и се създава едно истинско казино за деца. Ще започна като дам пример с видеото му. Построих шоколадовата фабрика на Уили Вонка. Та самото видео си е хубаво, но проблема е как участниците бяха избрани за него. За да участваш в това видео на MrBeast, трябваше да скупиш от неговите шоколади и да се надяваш да получиш златен билет, който е изпраща направо в следващото видео, където победителят печели фабриката. Да, имаш само 10 такива билета, така че шансовете да спечелиш бяха нищожни. Но най-лошото от тази ситуация е, че според DocPack MrBeast е нагласил някой от участниците. Защото ютуберите DellaVlogs от всички други хора, които са си купили шоколади, точно те ще получат този златен билет. И то на клип. Просто вижте този отказ и ми кажете какви са шансовете това да не е нагласено. No way. And Net went to the chocolate factory. Jimmy, thank you for picking us. No, he didn't. It was random. Най-интересното обаче е, че после този ютубър печели самата фабрика на Уили Вонка. И не знам за вас, на мен това ми се струва супер подозрително. И наистина не знам как никой не ги е забелязал тези неща до сега. Също нещо, което поне се отличава от лотарийните билетчета, е, че те поне не ти вредят на здравето. Защото шоколадите на MrBeast не само ще ти харчат парите, а и могат да доведат до зависимости и даже диабет. Като всеки захранен продукт, ако се прекалява с него. Но най-интересното е, че той даже е горд, че хора, които никога не биха си купили шоколади, вече си купуват само за да спечелят някои от неговите гивъве. People are just walking to the chocolate aisle and instead of buying Hershey's, buying Feastables. People who never would have bought chocolate in Walmart are walking to the chocolate aisle specifically to buy Feastables. So, new market. Exactly. I'm bringing new customers to the aisle. Друго нещо, което споменава DocPack е, че той е дипломиран диетолог и всъщност новата му формула на шоколадите на MrBeast изобщо не е толкова хелти, колкото новата му формула. И той даже казва, че са по-здравословни от Hershey's. А в същото време още се въртят реклами на старата му формула и милиони хора ги виждат всеки ден и си мислят, че шоколадите му все още са хелти. Но реално изобщо не са. Естествено няма как да пропуснем и това, че постоянно прави раздавания за хората, които си купуват неговите шоколади. И реално ползва същата схема като с тениските. Просто сега си го измислил по-добре, като го е направил с нещо, което може да се купува всеки ден, а именно шоколад. И също искам да ви покажа най-новата кампания на сайта му. А именно вземи си шоколад и можеш да спечелиш някой от тези супер скъпи коли. Като искам да ви покажа как може да спечелите колата след като си взели един от тези шоколади. So I am absolutely pigging out on Feastables and I'm trying to do this. MrBeast is teaching us gambling. Minus points because there's no cool music. Anyway, let's gamble. Да, просто не знам какво кажа. Това според мен изобщо не е окей. Като си ма представя, че най-вече деца купуват тези шоколади, отделно ги промотират като най-добрият шоколад на света, което отново по никакъв начин не е доказано, но явно в маркетинга всеки може да прави каквото си иска. Като заключение по тази тема може да кажем, че видеята на MrBeast не са толкова реални, колкото той ни ги представя и че със сигурност използват доста подмолни тактики за продаване на неговите продукти. Като не съм адвокат, но не съм сигурен колко са легални.
тривиални. Последна част. Краят на най-добрия приятел на Мистер Бист. Дойде време да поговорим за най-интересната част от видеото, а именно напускането на най-добрият приятел на Мистер Бист от каналът му завинаги. И разкритието, че той е Между другото, интересен факт е, че ако неговият най-добър приятел не беше хванат в това, най-вероятно Мистер Бист още дълго време нямаше да бъде обвиняван в каквото и да е. Така че от една страна неговият най-добър приятел Ева Крис Тайсън най-вероятно е виновен за всичко това. Всичко започва преди няколко седмици, когато целият Twitter избухва. Защото хората са намерили снимки на Крис как през 2019 е писал доста неприлични неща на тинейджър, който е бил сам на 14 години тогава. Като може да видите колко извратени неща е писал буквално съвсем свободно в Twitter. Казва на непълнолетен, че е пуснал голи снимки, които може да ги види. Нещата обаче доста изкърват, като се пускат хиляди съобщения на Крис в Discord сервер, пълен с непълнолетни хора. Като отново им пише супер не окей неща. И там даже може да виждим как Мистер Бист се включва в разговора, което ще го оставя без коментар. Но няма да оставя без коментар следващото действие на Крис. Та отново в Twitter хората са намерили как Крис се е купувал картини от Шадман, който рисува сексуално аниме момичета. И то по поръчки бъздрени на момичета. И не се шугувам, Крис наистина се помислил, че е добра идея да купи една такава рисунка и да се я сложи в стаята. Като даже в един от клиповете на Мистер Бист се вижда как Крис се е сложил на стената съвсем спокойно. Просто мога повярвам как има толкова извратени хора и защо постоянно тези неща се слушат при чуждестранните ютубъри. Но дори това не е всичко, което е правил Крис. Като намерих също и клип, в който буквално говори за на една от звездите в iCarly и подканява хората, които гледат клипа, да ги видят, като остава на линкче отдолу. He is a very popular Nickelodeon star on the show iCarly, and the link's in the description if you want to see him. Това наистина е пълна дегенерачна и се надявам Крис да се получи неговите последствия за действията му. Няколко дни по-късно обаче на 24 юли той поне публикува един твит, в който се извинява за ситуацията и казва, че е направил решението да напусне екипа на Мистер Бист и да се фокусира на семейството и здравето му. Това като цяло е едно от най-тъпите извинения, които съм виждал, защото мисля, че пише не осъзнава колко много нарани банда на Мистер Бист с неговите действия. И изобщо как може да имаш такива неща публикувани в Twitter съвсем спокойно. Един ден по-късно на 25 юли Мистер Бист също прави твит за да адресира ситуацията, в който и той споменава, че Крис повече няма да го видим в канала му. И като цяло това е така, понеже в най-новите му видеа никъде нямаше Крис. Интересно нещо, което той споменава в този твит е, че не е знаел за ситуацията и за първи път разбира за намеренията и действията на Крис. А буквално преди малко ви показах как Мистер Бист също е писал неприлични неща в сървъра с непълнолетни заедно с Крис. Така че няма никакъв шанс поне нещо да не е знаел или да не е подозирал. И последното нещо, което направи Мистер Бист по ситуацията, след като се разчуха всички тези неща, беше да прати писмо на Докпак. За видеото, което е направил и желаето да бъде изтрито, което Докпак не направи. Като прати още едно такова писмо на пича, който пускаше чатовете му с Крис, за да не пусне случайно още нещо против Мистер Бист. И като само Мистер Бист в момента прави най-големият план за изчистване на имидж в историята на YouTube. Без да адресира ситуацията и просто надева хората да забравят, като продължава да трие хиляди негативни коментари под видеята си всеки ден. Колко време още Мистер Бист ще избягва скандала и дали ще получим реален отговор от него, или просто няма да прави нищо по въпроса и ще чака нещата да отшумят, остава да разберем. Абонирайте за още документации и цъкнете тук, за да гледате най-големият скандал в България — русалки.